Здравейте, с още от деня. Актуални разговори и коментар по горещи теми ви предлагаме и днес. Ето кои са гостите. Левицата преди вота. Каква е стратегията на социалистите? Разговор с депутата от БСП Явор Божанков. И още, кои са приоритетите в икономическата програма на управляващите? Гост в студиото Александър Иванов от ГЕРБ. Явор Божанков от БСП, член на правната комисия в парламента, е вече тук. Здравейте и добре дошъл в нашето предаване. Здравейте. Поискахте днес премиера Борисов да дойде в парламента и да обясни случая с починалото 16 годишно момче и настояхте за оставката на кмета на София Йорданка Фандъкова. Не прибързахте ли преди да поискате това, преди да стане ясно кой е виновен? Вижте, този случай, извън трагедията, която не трябва и не бива да бъде обект на политически заигравки, е проблем на държавно управление. Всъщност всички недъзи на управлението са заключени в този казус. Откроиха се два, според мен, достатъчно ясни на база фактите, които имаме проблема. Стана ясно, че има павилиони, които са незаконни, обаче законно си черпели ток, които са незаконни, но законно си плащали наем, които са присъединени, за които всички знаят, но процедурите някак си не са довършени и те са останали там. Това показва, че в България да си незаконен е предимство. Защото представете си, ако обекта беше законен. Законните в България, светлите ги с извинение скъсват от проверки. Документи. Пожарна безопасност. Какъв цвят е пожарогасител? Имаш ли тая книга? Имаш ли онова? Касов апарат? Незаконния в България винаги минава. И то не защото става въпрос за тези конкретни обекти. Като започнем от всички онези казуси, хотелите, подпорни стени и така нататък, в България се оказва, че беззаконието е превърнато в държавна политика. Втория голям проблем, заради който искаме лично Борисов да отговаря, тъй като той е проблем на държавно управление, е безотговорността. И не влизам конкретно само в този казус. Помним при случая с Своге. Какво стана, когато стигнахме до трагедия? Мантинелата се оказа ничия, редица сигнали без отговор, един министър стана заместник министър, когато язовир прелее, пак е ничия отговорност, когато влак се взриви от нечовешки животи, пак беше ничий влак или на някой клошар най-много. Проблема на безотговорността е проблем на държавна политика на най-високо ниво. Затова и поискахме лично министър-председателят да дойде и да разясни неговите Добре, аспекти. Добре, казвате, нужно е някой да поеме отговорност, но не е ли нормално да се разбере кой точно служител е подписал този документ? Кой не си е свършил работата като контролен орган? Искам и нещо друго тук да поставя на обсъждане заедно с вас. В Общинския съвет на София има 15 общински съветници от БСП. Помня, че в началото на мандата те казаха, ние няма да председателстваме комисии в Общинския съвет, защото сме малцинство и не искаме да поемаме отговорност. Това някак си ми прилича на това, когато аз питах ваши колеги тук в нашото студио, ако ГЕРБ подаде оставка, каквито искания имаше, и БСП е ред да състави правителство, вие отговаряхте ми в този парламент не. Някак си в двата случая ми се струва бягство от отговорност, пък вие искате някой друг да понесе сега отговорността. Не, напротив. Аз затова казах, че е въпрос на държавно управление. Вижте, няма значение дали управлява ГЕРБ или БСП. Трябва да е ясно, че когато стигнем до такова положение, отговорност се носи на най-високо политическо ниво. Помним, че в Нидерландия цяло правителство си отиде, защото беше допусната административна грешка по нашите стандарти съвсем дребна. Тук е от нечовешки живот, но това аз припомних. Не е първия случай, няма да е последния, защото няма реакция. Никога това не води до нищо. Нашата отговорност като опозиция не е просто да посочим къде е проблема. Абсолютно ясно е и от фактологията до момента, че има бездействие на редица органи, институции, че има законови неуредици. Съгласна съм с вас за Но това, къде е решението, че трябва, на проблема? Трябва наистина да се поеме отговорност от хората, които са разрешили това да бъде допуснато и да загине толкова нелепо едно момче. И точно тук искам да добавя, че също наш ангажимент като опозиция е да посочваме решенията. Затова ние смятаме, че трябва, и това е залегнало в нашата философия, с която в момента излизаме пред българските граждани, да се носи персонална
лична отговорност от конкретните държавни служители. Защото в България множество бизнеси бяха унищожени. Хора загубиха живота си. И пострадалите и жертвите водят с години дела, но кой плаща накрая? Българския гражданин от данъците. А виновните лица остават недосегаеми. Присъдите в Страсбург има примери за милиони платени от нашите данъци. Когато тези служители започнат да носят лична имуществена отговорност, тогава смятам, ще направим първата стъпка, защото въпросът е как да не допускаме това да се случи отново и дам само едно конкретно решение. Наистина това не бива да се случва отново. Съгласна съм с вас. Но говорите за съдебни дела, които се точат дълго и никой не поема отговорност. Но тази съдебна система и реформата, която все не се случва, е обект на коментари от повече от 20 години. Когато се управлявали правителства на БСП, на Тройна коалиция, на ГЕРБ, и не се случва. А вие правите законите. Какво се случва, че няма резултат? Има в политиката една така универсална индулгенция. Ама то по-рано имаше мандат на БСП и то пак имаше такива случаи. Не можем от тая гледна точка да разсъждаваме за бъдещето. И сега можем да тръгнем в тази посока. Да разсъждаваме 19-та година, когато тръгва тази сага с тези незаконни павилиони, е имало районен кмет от ГЕРБ. След това от ДСБ. И можем да изпаднем в дребно политическо заяждане, но ние трябва да направим друго. Да видим какви фактори ни доведоха до тук, какви решения да вземем, за да не се допуска повече това, защото това е една огромна червена лампа светнала над всички. Да загуби млад човек живота си по този трагичен начин е недопустимо. Нека да ви върна отново днес на работата на парламента. Освен искането на тези оставки, вие гласувахте, т.е. прегласувахте един закон, на който президента наложи вето, и той е в формулата за създаването на специалния прокурор, който да разследва главния. Така или иначе, вече е факт, такъв прокурор ще има. До 3 месеца той трябва да бъде избран. Въпреки вашето противопоставяне и въпреки противопоставянето от страна на гилдията, ще се води една, как да кажем, кампания за издигането и за изслушването на този прокурор по време на кампанията за изборите сега. Какво очаквате да се случи? Според мен това е второто най-голямо юридическо достижение на експертите в правото на ГЕРБ след проекта им за нова конституция. Такава фигура никъде в света няма. Главен прокурор, който, забележете, единствената му функция 7 години ще бъде да разследва главния прокурор. Това е някакъв такъв предатък на главния прокурор и фигурата сама по себе си е абсурдна. Мотивите, с които се приема законопроекта, заслужават внимание. ГЕРБ до сега никога не са давали сигнал, че с фигурата на главния прокурор има някакъв проблем. Такива сигнали имаше. Вие заподозряхте, че по някакъв начин, днес с ваше изказване в парламента, че по този начин ще се контролира главния прокурор, така ли? Смятате? Аз смятам, че по този начин категорично няма да се свърши нищо. Защото сигнали за проблем с главния прокурор дойдоха от Европа, европейски резолюции, Венецианска комисия. ГЕРБ всъщност отговарят на тези международни институции и то по начина, по който те разбират. С някакъв фалшив, заблуждаващ ход, който трябва да спечели време и да заблуди в кавички противника. Защото няма как нов прокурор, избран от също това мнозинство, да очакваме чудеса от него. Както казахме, нямаше как новия антикорупционен орган тогава, избран от мнозинството, което самия той трябва да разследва, да разследва собствения си работодател. Това е абсурд. И този абсурд се доказа. Антикорупционния орган катастрофира в скандали още в първата година от неговата работа. Как вие бихте уредили този статут, като имаме предвид забележките от Венецианската комисия и от Съвета на Европа? Да си представим, че вие имате мнозинство в парламента, в следващия парламент. Няколко прости стъпки. Първо трябва да се разгледат правомощията на главния прокурор, защото българската прокуратура е била заложник и в миналото на много характерови особености на различни личности. Тоест, ще искате властта, намаляване на правомощията на главния прокурор или ограничаване? Тъй като в момента прокуратурата е вертикална структура и отделните прокурори са твърде зависими от главния. Те трябва да имат повече автономия. На второ място, ключово решение, което сме предложили и на което ще държим, е съдебен контрол върху актовете на прокуратурата. От статистиката до момента виждаме, не че прокуратурата не е активна, не че тя не успява в много случаи,
А че в някой случай е абсолютно пасивна. Припомням случая с записите и шкафчетата, когато цяла България разбра какво е станало, само прокуратурата не успя да разбере истината. Още един път да ви попитам директно, господин Божанков. Ограничаване правомощията на главния прокурор. За това ще настоявате, така ли? Намаляване реформа на неговите в системата, за да бъдат отделните прокурори по-независими. Нека се върна и да довърша за съдебния контрол над актовете на прокуратурата. Когато има отказ, в момента прокуратурата е пълен монополист. Може да е очевидно, че там има нередност, прокуратурата казва не и въпросът е приключен. Ако има съдебен контрол, сега хипотетично всеки при български гражданин би могъл да обжалва пред съд и съответно да бъде прокуратурата принудена да работи. Защото нейната селективност в работата е големият проблем, който между другото посочват и международните ни партньори. Вие, господин Божанков, сте водач на листата на БСП в Велико Търново и там по медийни публикации за сега, но може и да стане факт, ще се изправите срещу здравния министър сега, Костадин Ангелов. Има такива сигнали, че той ще оглави листата там. Как ще водите битката с сегашен министър, който има голяма популярност? С какви аргументи ще водите тази кампания? Позитивно с нашите алтернативни решения. Когато има критика, тя ще бъде добре аргументирана. Надявам се, въпреки че дълбоко се съмнявам, тази кампания да бъде чиста, защото напоследък да отъркаляш противника в кал, сякаш се превърна в основна политика и множество медии полагат много усилия в тази посока. Аз се надявам на позитивна кампания, на джентълменска борба между опоненти, а не между врагове. Казвате, кампанията няма да бъде чиста. За Велико Търново ли намеквате? Изобщо. Или изобщо за цялата страна? На второ място в листата на БСП в Велико Търново е Весела Лечева, която беше водач на миналите парламентарни избори. Вие тогава изместихте третия с преференция. Вашата цел сега каква е? Имахте три мандата тогава. Ще се борите ли за повече сега? Нашата цел не само във Велико Търново, а в цяла България е да бъдем първа политическа сила. Конкретно вие, за вашия район, защото водите там. И конкретно за нашия район. Колко мандата сте си поставили за цел да вземете? Надявам се да направим поне резултатите от 2017, защото тогава бяхме първа политическа сила в област Велико Търново и в момента целта ни е да защитим този резултат, но пак подчертавам и на национално ниво, защото в момента истината е една. А колкото и да уважавам всички малки парламентарни партии, извън парламентарни, единствено БСП може да отстрани ГЕРБ от власт и това е проста математика. Всичко от 2005-та друго... вие не сте печелили национални избори. Така че амбицията е много голяма сега. И нуждата е много голяма, тъй като смятам, че извън обсъждане, че моделът на управление на ГЕРБ е абсолютно изчерпан. На какво основно разчитате в тази кампания? На ясна програма, ясни мерки и най-вече не само на кампания. Нашата кампания беше нашият мандат. За тези 4 години ние не спестихме нито една критика, никога не сме оставали до там, винаги предлагахме конкретни решения. Преди още да гръмне кризата с италианския боклук, ние поискахме вот на недоверие в сектор екология. Преди да дойде ковид-кризата, поискахме вот на недоверие в сфера здравеопазване и кризите просто доказаха правотата на нашите тези. Смятам, че бяхме добра опозиция. Това е нашата визитна картичка за тези избори. И най-вече е факта, че не влязохме в колаборация с ГЕРБ, каквито намеци има в момента. Категорично заявихме, че няма да управляваме с тях и техния модел. Президента днес настоя партиите да сключат пакт за почтенност, професионализъм и компетентност при излъчване на управленски кадри. Как разчитате този призив? Възможно ли е да се случи сключване на такъв пакт? Позитивен. Споменахме днес и за ветото. Президентът до момента е адекватен и защитава всичко това, което беше поел като ангажимент при неговото избиране. Смятам, че инициативата е добра. Вие лично подкрепите ли го за втори мандат? Аз съм гласувал за господин Радев и да се изразя най-ясно, ако сега има избори след неговия мандат, бих гласувал с удоволствие за неговото. Добре. Благодаря ви за това гостуване в Още от деня. Явор Божанков, нашето предаване. Останете с нас и след прекъсването. Продължаваме с разговорите за политика с депутата от ГЕРБ Александър Иванов. Депутатът от ГЕРБ Александър Иванов от Комисията по бюджет и финанси вече е тук в нашото студио. Здравейте и добре дошъл. Здравейте.
Опозицията настоя за поемане на отговорност за случая с починалото от електрически ток момче на 16 години с аргумента, че корупционни практики са довели до него. Чухте и господин Божанков какво каза преди малко в нашото студио. Поискаха и оставка на кмета на София. Какъв е вашият отговор за това? Кой трябва да понесе отговорността? Първо съболезнование на родителите и близките на загиналото момче. Естествено, такава трагедия е недопустима. И призовавам следващите органи да намерят виновните и с цялата строгост на закона да ги накажат. Мисля, че ако опонентите ни от БСП използват една човешка трагедия за пореден път, много като се върнем назад във времето са го правили и преди това, за да правят политики, което най-малко го намирам за неуместно. Днес на пресконференция столичния кмет и главния архитект на София казаха, така да кажем, след установена проверка, кои са лицата отговорни или сложили подписа си под документи, които са разрешили включването на електрическото захранване на пункта, който е, така да кажем, незаконния обект, който е имал ток, при който ток ви удар загина учето, така че мислят, че тези хора трябва да бъдат понесат наказанието си. Тоест, хората, които са допуснали това, не на високо ниво, а хората, които конкретно са допуснали да се случи този инцидент. Мисля, че днес столична община и столичния кмет разясниха много подробно каква е процедурата. Многобройните сигнали до районния кмет за премахването и установяването на законността на тези постройки. Явно е, че на всички нива, когато има установен проблем, контрола трябва да бъде упражняван от нивото, на което му е поверен. И нивото, на което е поверен този контрол, е явно в районният кмет. Утре ще чуем какво ще кажат от район Триадица. Анонсирано беше и в новините, че утре ще има пресконференция, така че отговори на всички поставени въпроси все още предстоят. Вие сте член и на правната комисия. Днес парламентът приел окончателно до 3 месеца да се избере специалния прокурор, който ще разследва главния, въпреки съпротивата на прокурорската гилдия и на опозицията. Така или иначе избор ще има. Възможно ли е гилдията обаче, така съпротивлявайки се, някакси да маркира този избор? Да избере такъв специален прокурор, но той да не отговори на вашите очаквания, които залагате в закона? Очакванията в закона, който се прие днес, т.е. ветото беше преборнено президента, са наистина функцията на главния прокурор да не седи някак в пространството като такава, която не може да бъде разследвана. И именно за да отговориме на многократни, така да кажем, забележки от страна и на наши европейски партньори, Венецианската комисия, имаше така едно запитване и решение на Конституционния съд с номер 11 от 2020 година, Българския конституционен съд, който казва, че наистина формирането на такава институция, такъв човек, разследващ прокурор на главния или на неговите заместници, не би била противоконституционна в България и не би подлежала на контрол от главния прокурор. Смятате ли, че ще има силни фигури, които ще поставят своите кандидатури или ще бъдат издигнати сега пред прокурорската колегия, за да бъде обсъден този избор и да се избере наистина фигура, професионалист, който да върши работата си? Именно от ГЕРБ за това нашето предложение, което залегна финално в законопроекта, е такава фигура да бъде избирана от 15 души от пленума на Висшия съдебен съвет, т.е. не може да бъде само от прокурорската колегия. Затова отпадна тази възможност между първо и второ четене. Слушахме се тогава в коментара и на юристите, и на професионалистите в тази сфера. И затова тази възможност мисля, че е преодоляна при избирането на такава фигура за мандат от 5 години от 15 членове минимум на Висшия съдебен съвет. Може би чухте и сте чували аргументите на опозицията и на господин Божанков тук преди вас, който каза, трябва да бъдат ограничени правата на главния прокурор до степен такава, че да има по-голяма независимост на прокурорите, които са под него и които той управлява. Съгласен ли сте, че правомощите на главния прокурор са по-големи, отколкото е необходимо? Странно изказване на господин Божанков, защото той много добре трябва да запозна, че 2016 година, ако не ме лъже паметта, функцията на главния прокурор стана чисто административна. Прокуратурата в България не е единна, не е централизирана орган. Така че той е един административен ръководител на административните прокурори в България. Тоест няма нужда да се променя нещо в закона, така ви разбирам. Това, което аз поне мога да кажа следното, че при всичките тези коментари ГЕРБ до сега не е имало конституционно мнозинство, което да промени конституцията, заговорейки за такава широка реформа, ако говорим за съдебната власт и за
прокурора и неговите, главния прокурор и неговите функции, но можем да кажем следното, че колегите от БСП не направиха никакви предложения. Единственото тяхно предложение беше за обжалваемост на всички актове на прокуратурата, които са 120 000 на година откази от постановления за актове на прокуратурата, което би задръстил българската правосъдна система за години напред само разглеждане на тези откази. Вие сте експерти в финансовата сфера. След два дни вече всяка страна в Европейския съюз ще може да предостави и да представи своя план пред Европейската комисия, плана за възстановяване и за устойчивост. Какви са достоинствата на българския план? Бизнесът успя някакси да пренареди дневния ред на управляващите и да каже, че повече средства са необходими за неговото възстановяване. Защото идват избори ли имаше този реверанс към бизнеса? Не, аз мисля, че винаги управляващите, слушайки се в бизнеса, този, който носи брутния вътрешен продукт на България, така да кажем, дава работа на хората, трябва да взима дейно участие в изготвянето на тези стратегии и планове. Срока за, мисля, че беше до 30 април, когато може да се подаде за одобрение до Европейската комисия. Именно планът за възстановяване и устойчивост на България има заделени средства над 12 милиарда лева. Заедно те са до 24-та година, като от септември месец тази година ще почнат да се изплащат средствата. Като България, мисля, че след широко обществено обсъждане, приключи октомври месец миналата година, тази стратегия е изготвена в 4 основни стълба и мисля, че България ще има така доста сериозен поглед при възстановяването си на икономиката, както да кажем, че и инфраструктурно ще бъде подпомогната от тези средства. Пак да подчертаем, че става въпрос за 12 милиарда. Когато добавим и увеличените средства от многогодишната финансова рамка, която България успя да отговори за предходния период, беше 14 милиарда, сега е 17 или 18 милиарда. Говориме за следващите 5 години, които България ще разполага с европейски средства на над 30 милиарда евро. Чухме снощи в предаването референдум «Гласът на бизнеса». Там хора, които активно правят бизнес, казаха следното. Необходимо е парите да дойдат много бързо до бизнеса. Не да се правят реформи, да се изчаква ефекта на тези реформи и след това парите да отидат до конкретните бизнеси и до конкретните компании. Смятате ли, че формулата така заложена трябва да бъде обърната и наистина да се вслуша държавата и управлението в гласа на бизнеса? В разполагането с тези средства, което казвам, че срока, който е определен от Европейската комисия, началото на тази за плана и средствата, които ще дойдат, най-рано се очакват септември месец тази година. Но да подчертам какво се случи в българската икономика по време на пандемията и на COVID-кризата. И не, за мен е не мало важно да подчертам, че България баланса между здравните и икономическите мерки така сработи най-добре в цяла Европа. Най-либералните спрямо гражданите и бизнеса мерки, като говорим за ограничаване на права и работа на бизнеса, е в България. Да си припомним, че в съседни нашите държави дори в момента гражданите излизат от дома си при удостоверение с СМС или изключително важна причина. България наистина има ограничения и върху гражданите, които трябва да спазваме марки, да носим маски, прощавайте, да спазваме отстояние, да не се събираме над 14 човека, но това са много меки либерални мерки. Във връзка и с другото, за запазване на заетостта, българската държава успя само с една от програмите си по заетост 60 на 40 да запази над 300 000 работни места. И да си помним, преди началото на пандемията българската икономика изпитваше недостиг на кадри. Бизнеса... Бяхме в 3% безработица. Сега дори и в кризата. Бизнеса при помощта на България, и опозицията, критиците на мерките, които предприема правителството, казват, че в някои страни в Европа бизнеса се подпомага по съвсем друг начин. Освен с мерките, подобни на тези, които действат в България, като например опрощаване частично на кредити на компаниите, които доказват, че работят и се възстановяват. Въобще възможно ли е в България да се стигне и да се постигне такъв модел? Аз говорих за модела, при който се запазва заетост. Аз не коментирам дори тези програми, които много европейски средства и средства от държавния бюджет бяха ориентирани директно към бизнесите, които нямаха възможност поради здравни забрани да функционират. И това са мерки към малки и средния бизнес в размер на стотици милиони левове, които мисля, че достигнаха до бизнеса, може би с малко забавяне. Средствата този месец вече ще бъдат изплатени по уверението на икономическия министър и на социалния министър. Мисля, че тези над 2 милиарда отделени за гражданите и за бизнеса сработиха за момента.
българското правителство е отворено към нови предложения и се измислят нови програми, но така или иначе бизнесът е този, който ще изкара държавата от кризата. Естествено, именно че трябва за... да с тези насоки да се мисли. Именно за това ви питам. Възможно ли е мерките да бъдат разширени, да бъдат допълнени, така че работещите бизнеси наистина да се чувстват подкрепени? Имаше и законови предложения, най-малкото за безлихвени кредити, гарантирани от държавата. Също така имаше тъй наречената, то не е в пълния си смисъл банкова ваканция, но доста от бизнесите разсрочиха или преподписаха своите задължения. Така че мисля, че никой няма да бъде сега притиснат в условията на кризата, завършва своите кредити. Освен това, да кажем, че и за следващите месеци българските граждани, които получават помощи, те няма да бъдат секвестируеми, т.е. няма да могат да бъдат налагани запори от частни съдебни изпълнители от тях. Това беше законодателна инициатива пак на ГЕРБ, преди приета преди няколко дни. Ако погледнем сега към икономическите програми, те не са съвсем огласени на партиите, които ще участват на изборите, но някои от тях вече ги оповестиха. Например, в програмата на БСП те настояват за въвеждане на прогресивен данък върху доходите на физическите лица. Вие настоявахте до този момент да се запази плоския данък. Има ли обаче резон в това да се мисли в посока въвеждане на прогресивен данък? Аз съм разсъждавал и коментирал много пъти предложението на колегите от БСП. То е най-ново. Ето, направили са го, заявили са го, казват на българските избиратели, ние ще ви вдигнем данъците, ако дойдем на власт. От ГЕРБ заявяваме, че няма да вдигаме данъците. Прогресивният данък ви се вижда вдигане на данъците. Защото, за мен е вдигане на данъците. Защото за сега... има и един аспект на необлагане на минималната работна заплата. Много хубав анонс направихте за минималната работна заплата. Да кажем политиката на ГЕРБ и какво е направил ГЕРБ. За последните само 4 години, като минималната работна заплата беше 460 лева, от тази година е 650 лева. Да говорим за политиката на доходите при... ако искате педагогическия персонал, който от началото на мандата има двойно увеличение възнагражденията, които получават. Да не говорим само за тях, да говорим за докторите, медицинските сестри и санитари. Обвиняват ви, че предизборно го правите. Това го правим няколко години подред, така че ако го направим в последния момент, бих приел тези упреци. Но когато говорим за едно плавно увеличение минималната пенсия от 150 лева, помните, от началото на мандата, първите 2 или 3 месеца стана 180, плавно до началото на тази година, от когато българските пенсионери получават малко по-достойно от тези заветни 3 долара, с които бяха наследени началото на 2000-та година от БСП. Вашия коалиционен партньор Валери Симеонов казва, че това е заслуга на патриотите, а не... Заслуга на правителството на Борисов, който при една устойчива финансова политика и не излишни харчове успява при тази финансова стабилност, сме да твърда, че българският фиск е най-стабилен в Европа, най-ниска задлъжнялост имаме, най-нисък бюджетен дефицит и посрещаме кризата, пак казвам, с най-добри фискални параметри. За това мога да си позволя да кажа, че наистина управлението на Борисов кабинета 3 с коалиционните ни партньори успя да постигне този ръст, но да се върнем и предходни години, когато такова увеличение не можем да се похвали никой управление от преди това. Не довършихте за необлагането на минималната работна заплата, защото това е настояване и на синдикатите, освен на политически партии. Аз мисля, че устойчивото, наистина, което се е доказва в последните години, е широката данъчна основа с ниската данъчна ставка и за бизнеса, и за българските граждани. При тези фискални параметри и данъчна политика, мисля, че българската икономика много изсветля през последните години. Това се доказва от постъпленията в бюджета, при което казвам пак толкова много магистрали, толкова много детски зали, спортни зали, инфраструктура се позволява да се изгражда без увеличаване на данъците на българските граждани и бизнес. Добре, благодаря ви за това гостуване в нашето предаване. Александър Иванов в ефира ни. Ако сте пропуснали началото на предаването или искате да видите някой разговор от миналата седмица, можете да го направите на сайта ни. Сега останете с последния печели. Приятна вечер от нашия екип.